Браво, младеж! Давай, натискай! Здрасти! Хайде, Метак! Здравейте! Хайде, успех! Давай! Мачкай! Браво! Колко е? Една минута най-много. Браво! Браво! Хайде, успех! Браво! Хайде, успех! Здравейте! Супер! Браво! Хайде, натискай! Браво! 7059. Успех! Успех! Давай, Злати! Браво! Много ми е драго да ме видя тук. Имена! Супер! Успех! Браво! Браво! Браво, Поли! Браво! Хайде, успех! Успех! Аз нали не мога да се се аз стоя по 2 часа и половина, защото нали си правя гордо цяло тяло, ако не раздадете на стълби, 20 минути бързо ходене и то се събира, нали? И аз като не гледам човек само на стълбите, Браво! Хайде, успех! Успех! си, само на стълбите да видя. Браво! Успех! Успех! Браво! Супер! Хайде! Браво! Здравейте! Успех! Здравейте. Здравейте! Здравейте! Браво! Здравейте! Успех! Каква група? Браво! Здравейте! Успех! Браво! Здравейте! Здравейте! Браво! Хайде, успех! Го стой, човек. Хайде, бе, Стойчо! Браво! Хайде, бе, младеж! Браво! Не съм виждал 100 години. Браво! Тук сме! Браво! Хайде, успех! Супер сте! Браво! Хайде, бе! Бабчето! Хайде!
Мале, машина. Баш ми е драго отново да видя. Супер си, бе. Как сме? Всичко е наред. Вие как сте? Как сме? Здравейте. Здравейте. Айде, успей. Благодарим. Ето го Николай. Юху! Давай, Ники! Аре, бе, машинка. И най-усмихнатото семейство отново е по Браво. трасето ни. Привет, радвам се да ви видя. Мерси. Май ви е хладничко, като гледам сега. Абе, малко Доста. за нас. Ние добре, че загряхме. Вие сте добре. Хайде, Успех. до скоро. Хайде. Уху. Здравей, успех! Ей, супер си. Майстарите не може да не си кажа здрасти. Здрасти.